За съжаление, не ни излезна на тайбрека. Но тайбрека си е рисков гейм, в който всичко може, 2-3 ситуации могат да решат в едната посока или в другата посока. Най-жалкото е, че не трябваше, дори един гейм, като изиграем такъв, трябваше да включиме другата скорост, не третия, а втория. Тогава мисля, че можеше да спечелим матча. Какви чувства приключваме участието? Вижте, искаше ни се да спечелим последния матч, за да сме и по-напред и в класиране. Но в крайна сметка реалностите може би са такива, че някои неща не ни достигат, за да сме по-нагоре. И затова са смесени чувства. Защото имахме и своите шансове, независимо от проблемите, които имаше в отбора, имахме и своите шансове и може би не ги реализирахме максимално. Можем да съжаляваме, може би най-вече за матча с първия марциран. И това е може би матч, който трябваше най-много най-концентрирано и най-внимателно да го изиграеме на максимални обороти, както го изиграхме втория тук. Но можеше да го изиграем първия там, тогава може би ще да е последно. Естествено и усещането за матча с Полша, който отиваше на тайбрек и тази точка можеше да ни остави дори след вчерашните резултати в играта. Тогава вече знаеш, че играеш днеска матч за влизане в финали. Когато се получиха тия резултати от снощи, има може би някакъв момент на демотивация, на съжаление, на преживяване, че в крайна сметка не си успял да стигнеш до финалите. И може би... Това сме домакини на световното. Да. Какво значи демотивация? Не, демотивация, че желанието им е било да пробием в финалите. И фактически след резултатите с нощи сметката излиза, че няма да можем да продължим. Така че от тази гледна точка имам предвид. Демотивация може би за началото, днескашното начало. Но хубавото е, че след това се събудиха най-вече заради публиката. Не може да изиграеш един такъв матч и без бой да го дадеш пред собствена публика. Така че позитива от днескашния матч се върнахме след два безобразни игри. За селекционера Павел Константинов, това последния матч беше начало на турнира. На моят договор свършва, Пепи. Така че не сме водили нито преговори, нито сме разговаряли по темата. Всички чакаха световното първенство. Аз практически приключвам работа си в момента и оттам насетне вече не знам. Сметката ви за работата? Ами, имаше според мене някои неща, които можеха да се получат по-добре. За съжаление и двете големи първенства ги изиграхме и с прилични липси. Това със сигурност, нали, като че ли нямахме късмет. Аз за себе си го отчитам, че особено след като изиграхме европейското без Цето Соколов, примерно сега е на световно сме с него. И това вече, нали, малко като че ли ти натежава. И трябва да те покрият и малко и шанса и късмета. Нас не ни покри. Това световно домакинство, сега ви кажа, че една партия шах, като я започнеш, като наредиш фигурите и като махнеш от едната страна царица, два топа и един офицер, имаш шанс да спечелиш, но са по-малки шансове. И поне можеш да изиграем едно първенство да сме всички. Ама казвам всички и тези, които нямат желание да играят, и тези, които по някакви други причини да бяха всички. Не можахме да убедиме, може би да намерим някаква мотивация в всички, така че да играят за национален отбор. А това, да ви кажа честно, демотивира и останалите. Защото те си казват, добре, само ние ли сме глуповите, да идват. И в един момент, един по един, те няма да искат. А съберат ли се всички, при който иде? Нали, който, не говорим да съм аз треньор или няма значение. Съберат ли се всички, трябва да разберат, че имат шансове да направят нещо добро. Имат шансове, но само ако са всички. Възможно ли е да бъдат? Възможно ли е да бъдат всички? Дай Боже. Дай Боже, защото в крайна сметка губи волейбола, губи и публиката. Губи национален отбор и нищо друго не се променя. Какво толкова се дели? Вижте, аз
Аз не дела нищо. Всички имаме кусури, сигурно и управляващите имат кусури, нали, ръководители, ние като треньори, състезателите, но това не означава, че трябва да сме като малките деца. Аз за този период от време, с който съм работил с федерацията, на мен поне не са ми пречили. Намирал съм общ език, може да не сме на едно мнение за всичко. Естествено, че организационно, което е свързано с финанси и с пари, можем да сме доста по-добре. Но това пак е до възможности. Нямаме големите възможности на други държави, но аз няма да седна да се оправдам с федерацията. Аз съм треньор и отговорността е моя. Така че трябва да си я носиш, а не да търсиш управленски някакви кусури. Когато си треньор, като станеш управленец, тогава ще търсиш управленските кусури. Така че... Не, имало е някога ситуации на забавяне и така нататък, но нямам аз проблем. В това отношение не. Имало е, разбира се, и с щаб, и с така нататък винаги, но рано или късно винаги се изчиства. Интересно. Понякога път са закъснения, понякога път има ситуации, в които дори спонсорско финансиране то не идва винаги на време. Понякога път идва втората половина на годината, понякога път края на годината. А пък ти трябва да плащаш примерно лятото. Така че има такива неща, които са като... не говорим, че всичко е било с всички на часа, но никой не е останал без да си получи. Усещате ли подкрепата на момчетата във всичките мачове на световното първенство към вас? Ами това трябва да попитате тях. На всички. При всички положения не можеш да си добре за всички. Един треньор никога не е добре за всички. Въпрос. Винаги има хора, които са по-доволни, по-недоволни, някой играе повече, някой играе по-малко, някой не му харесва тренировъчен процес, игрова схема и така нататък. Пълно щастие няма. А днес на Багов той харесва ли, че беше сменен? Ами не със сигурност, но не е имало проблем в това отношение. Не е имало проблем. Аз съм доволен от Валю. Той е емоционален, по някой път прибързва с някои приказки, което вие го използвате умело и ви създава интересни ситуации, пък и го провокирате на моменти. Трябва да сте по-внимателни. Не е нужно. Все пак е наше момче и е национален състезател. Така че не дейте да бъдете лоши и да търсите сензация, само защото може да изплюе някой нещо. По някакъв път и вие бъдете, бъдете съпричастни към отбора и ги подкрепите. Защото те имат нужда. По някакъв път и от подкрепа. Все пак си играят и национално. Аз съм доволен от него, защото той направи едно връщане в национален отбор за мен е доста добро. След като отсъстваше тук 1-2 години, върна се мотивиран и се опита да пречупи някои неща в себе си. Така че аз съм доволен от него, от неговото връщане. Мога да се оплача. Да.